Нова вълна телефонни измами с изкуствен интелект. Те могат да имитират гласа ти с помощта на изкуствен интелект. Представете си следната ситуация. Чувате по телефона гласа на детето си. Вашето дете плаче, казва ви, че е в болница и има нужда от спешна операция. И след минути превеждате пари, само че това не е вашето дете. Телефонни измамници вече използват изкуствен интелект. Те първо ви звънят, говорят с вас поне 30 секунди, достатъчно за да запишат гласът ви, после го обработват и правят перфектно копие на гласът ви. Не се доверявайте само на гласа. При обаждане с искане за пари. Затворете и се обадете обратно на човека по познатия му номер. Договорете тайна фраза в семейството, която само вие знаете. И никога не изпращайте пари без потвърждение на никого. Измамниците вече имат гласът ви. Не им давайте и парите си.